България е на 8-мо място по радиационно замърсяване в Европа, но заема първо по облъчване на хората. Нещо повече, година след аварията у нас има втори радиационен пик. Как е допуснато това? Кои са ученици настоявали истината да не остане скрита? Документалният филм на Мая Димитрова "Основание за безпокойство. Архивите за българския Чернобил" търси отговорите. БНТ ще го излъчи през май. Ето част от него. Бил ли информирал нашия народ или не е бил информиран? Аз определено трябва да кажа. Ние разполагаме с огромни данни, с огромни материали. Нашия народ беше дезинформиран, съзнателно и целенасочено. Всичко беше, по-народно му казано, поръсено с радиоактивност. Имаше и от 131, който влезе в млякото, цезий 137, който пък отива в меките тъкани, в мускулите, и стронци 90, който пък отива в костите. Първоначално са давани едни оценки за радиационната обстановка и по-специално за облъчването на българското население – 150% по българските норми, а за някои контингенти от населението – 350%. Какво значи това? Взеха се мерки. Съобщили се по радиото, по телевизията, по пресата. Хора, млякото е силно опасно. Не дейте го пийте, не дейте го дам на децата. Въпреки предупрежденията на учените, изричните, да се спрат всякакви мероприятия на открито с деца и младежи, включително да се спрат селскостопанските бригади, нищо такова не се е случило. По-късно вече се твърди, че българското население е получило неколкократно по-малко облъчване от приетите за нашата страна норми. Ние не приехме техните изводи за обективни и се стремяхме да опровергаем тези констатации. Това са учените от програма Радио Щит. На 2 май 3 от тях правят откритие. В тази кооперация в центъра на София установяват горещи частици. Буквално парченца от ядреното гориво на Чернобилския реактор с много висока радиоактивност. Ето тук! Значи имаше пухчета от тополи, това си спомням. Ето тук. Ето тук беше прахоляк. Професор Бончев сканира повърхността, движи уреда и изведнъж тези въртящи се разряди започват да се въртат несравнимо по-бързо, отколкото замърсяването на тротуар. И тогава наистина те и двамата се спогледаха и казаха: ти знаеш ли, че това е гореща частица? Баща ми горе с професор Озунов се бяха събрали и нещо горещо коментираха. Аз си спомням, че бях по пижама, значи трябва да е било почивен ден. Те намокриха един вестник, връчиха ми го и ме пратиха долу да събера от входа прахоляк. Бих искал да кажа, че няма никаква опасност за здравето на хората и за безпокойство в това отношение. Висшата номенклатура даваше в нашата лаборатория да се мерят храни, които те са си внесли от незамърсени територии на Европа. Затова знам. Дори тях мереха. Извинявайте, че повиших тон, защото е срамота. Ние можем да видим как резолюциите не е годно за употреба, не е годно за употреба при нива на радиация, които са много пъти под онова, което официално яде населението. Казвам официално, защото много често яде и над нормата, която е за него. А това негодно за употреба къде отива? А отива обратно в магазинната мрежа. Разбира се, ние го изяждаме. То не се хвърля. Заради принципа нищо не се хвърля, есента на 86-та животните се изхранват с заразени фуражи и населението отново е облъчено. Всъщност 30% от радиацията, погълната от българите, се дължи на този предизвикан от безхаберие втори пик, който учените наричат българския Чернобил.